Така. Че виждаме се лица в тази тъмница. Виждаме се. Супер. Нали си гледал шоуто на Слави, как вкарват през тунелите всички важни гости? Ето, тунела. Така. Животво! Животво! Торта гараж правена от Теми Сербезова. Благодаря. Ще дам ческа от да работиш с това нещо. на център. То как беше? Сигурно предлагаш го и да не е електрон. Айде и той да. Електронна цигара. Цигара? Да, моля би се направо. А това? Добре, няма. Айде ще има да Искам да си. Къде е това? Къде е парата? Чакай! Господин, с кого няма да се скоро? Знам, нали? Иво, дай идеята си, не това место, да има повече. Много апарати станаха. Операторите повече от празнуващите, нали?